Нелепа мисъл в главата ми кръстосва, да бъда първия, който ще те докосва. Но след малко истината ме халосва, явно някой тайно ме анатемосва. Вратата към душата ти сгреда залоства, да бъда безразличен нищо не ми коства. И всъщност какъв е смисъла да те докосна, когато в моите съни ще си крайно злостна. Нямам търпение в леглото да се просна, споредна непозната в спалня или гостна. И като съм с тази загоряла поста, ще си представям, че ти си играеш с лоста. И може тази схема да изглежда проста, но за да я направя все се трудя доста. И ай кажи ми от фантазията си плоска, как да изгоня тази мила чернокоска. С преструвките си мога да спечеля Оскар, университета ми очаква нова вноска. Тръгвам към мацка без нито една обноска и смятам да я опълна като рогоска. Тръгни си вече, писна ми за Бога. Кръка си реже, за да махна таз окова. Диалога отдавна премина в монолога. Какво да правя, чувствам се разчекнат като в йога. Върха достигнах, степ надолу, пускам се не мога. И с нетърпение очаквам ямата дълбока. Там в низината ще се пусна по потока, но знам, че по-добра от теб не ще ми пие сока. Поста имам зелено, тъмно и бърстроока, от които все една ще ми попие шока. Живота бил разкрепостена кучка жестока, затова с моите ебемя като негодна стока. Кажи, звъни ли телефона ти с песен моя, или носталгия усещаш като Францис Гоя? Твърде много вкарал съм се, чак изпускам строя. Така ми казват, но пък се навън съм за пороя. След теб комфортен е застоя, но щом раздвижих се и бих от боя. Вдигнах се и успях да се пренастроя, да развивам не чужд свят, а своя. Махай, без.